Звъни ми една жена преди една седмица. Добър ден, добър ден, слушам. Искам да направим един оглед за една къща във Враца. Няма проблем, в неделя, разбрахме се. Ето го днеска неделя. Отидох, видях го, моята жена вика, един да ви мини приятели до лом. Айде, направихме се на ресторанче. Седа и си ръчкам телефона и... Бум. Харесах е тоя хубавец. Викам на човека, добър ден, обадих му се. Може ли да дойде да го погледна? Да, ела. Сега ще го покажа. Ето го белия лебед. Ford Transit 2.4. TDCI 115 коня. Аз имам такива 4. Този е стар. Стария модел с хубавия мотор. Няма течове. Ето го. 8500. Обърка го тук. Не е 2.2, а 2.4 задно. Защото има двойка мотор спредно. И 2.4 с задно 115 коня. Сега не знам километрите колко са верни. Но внос. Дошъл е на ход. Има ръждички малко. Товарен с двойни ресьори. Т-350, аз имам такива, много са добри. Сега няма такива електроники тук. Ама сравнително запазен бус. Карах го, гледах го. Мен ме е ясно, аз си знам всички болешки на тия бусове. Ето тук. 4 метра. Горе-долу запазен бус. Пребоядисва на обувчето. Говорих с човека, викам, братле, дай направено кръг, че запалихме го, видях го. Викам, дай направено кръг, че го тествам да видя. Тества го, изредих първи всички скорости от първа до последна, изредих задна. Викам, човек, на колко пари е? 8500. Над ти 7800. Човека вика, я правим документите. И сега чакам да дойде пътната помощ да я плата. И пътуваме към КАТ, Плевен. Направих един подарък на моята жена. Не си мислете, че съм купил на мое име. На моята жена подарък и правя редовно, така и правя подаръци. Е, го доставят ми го.